Здравейте! Ние сме момичетата от 6-ти клас. Маги, Дара, Криси и Мария. Аз ще бъда вашата водеща днес. И днес ще говорим за нещо много интересно. Пътуването! Били ли сте в други континенти, освен Европа? Аз всъщност съм била в Азия, освен в Европа. Аз не, само в Европа си пътувам. И аз съм била само в Европа, но въпреки това има много интересни забележителности и държави. Може да отидем някой ден в Азия или в Америка, не се знам. Аз съм била в Африка и беше много интересно, понеже беше много различно от Европа. Имаше, в смисъл, не само културата, но и състоянието на държавите беше много по-различно. На мен ми предстои всъщност пътуване 3-седмично в Северна Америка, което е като кратка обиколка на САЩ. И да. А можеш ли да ми разкажеш в кои примерно градове ще ходиш? Или... Ами ние ще започнем от Ню Йорк и оттам всъщност ще стигнем с самолет до Чикаго. Следващите места ще обиколим с рентакар. А пък крайната ни дестинация е Лос Анджелис и оттам ще си вземем самолет обратно. Надявам се да си прекарате супер и да посетите пак, ако имате възможност, Северна Америка. И този път да отидете в Канада или в Мексико. Да. Понеже знам, че всички сте били във Франция, искате ли да ни разкажете нещо по-специално за парижаните и други неща относно Франция? Ами, на мен ми харесва улицата Шанзелизе, където има много интересни магазини и можеш да си... Купиш каквото си поискаш. А Дара, понеже... На мен много ми харесва кухнята в Париж. Според мен готвят много гурме и много интересни ястия, което според мен се отличава от много други страни. И да, това е. А можеш ли да ни кажеш едно типично ястие за Франция, което си пробвала? Всъщност не съм сигурна дали е много типично, но пробвах нещо много интересно в Париж. Съответно беше... Аледо или Алдо, не съм сигурна как точно се казва, но представлява различни сирена с мачкано пюре от картофи. И е много забавно да се яде, защото едва можеш да го отделиш и се разтяга до много нависоко. Желе. И, да, много интересно. Аз съм била само един път във Франция, когато бях на 5-6 годинки. И там посетихме много музеи, както и Айфеловата кула. Но най-запечатаният момент във Франция беше Дисниленд. А да, в Дисниленд беше ли... Да. В Дисниленд на много... В смисъл, отседнали сте в замъка, който е като хотел или... Просто отидохте за един ден? Да го видим. Ага. Но и че там посетихме и Саграда Фамилия, посетихме Айфеловата кула. Един много интересен въпрос за всички ни, които сме били там. Видяхте ли Мона Лиза? О, да. Бях в... С огромна опашка, аз се набутах на първия ред и снимах от първи ред. Искате ли да поговорим за Германия? Тя е много интересна държава и предполагам всички сме били. Да, много пъти. Всъщност, моя вуйчо живее в Германия. В Франкфурт и ние доста често ходим. Моите вуйчо и леле, както и братовчетите ми също живеят в Германия, но в едно село Балинген се казва. И има много интересни хора, които... Ма ако не знаеш какво да казваш, не говори. Тогава... Ема, нали трябва да кажа нещо? Добре, макъде. Има просто много интересни хора. Да. Не, това го изрежи. Да. Има много интересни хора. Аз съм била в Германия само един път. Не си ме ли? Аз си помислях, че си била в Берлин. Ами не. Била съм само в Франкфурт, по-скоро в Фогерберг, на лагер с вас. А какви забележителности видяхте в Германия и кое най-много ви впечатли? Бяхме в градче близо до нашето на име Фулда и там всъщност ни развеждаше една екскурзоводка из центъра. Това ли беше най-впечатляващото изживяване за теб? Ами... От последните места в Германия? По време на лагера. Да. По време на лагера, да, доста ми хареса в това градче. И беше много забавно, защото прекарахме там целия ден. Това градче всъщност играхме една много интересна игра. Нашите... аниматори, така да кажа, ни дадоха по един кламер и трябваше да говорим с местните хора на немски и да разменим кламера за нещо тях. Имаше хора, които реагираха позитивно и ни се зарадваха, защото все пак сме малки и за тях това беше
много забавно, но имаше и други, които се притесняваха и... Разменяха ни всякакви неща, обаче имаше и такива, които си мислиха, че просим пари и ни задминаваха просто. Аз, когато бях в Германия, единствения път, когато съм била в Германия, беше когато бяхме на гости на една приятелка на мама, която беше много добра. Тя си има 3 деца и живее в една много голяма къща и беше точно като по приказките за Германия и беше много интересно. Ядохме една като типична супа за Германия. Не мога точно да обясня какво е. Нудълси ли е? Нещо такова. Нудълси, да. Тя е една от най... Като кюфте има вътре. Много, много интересно. Да. И много вкусно. Някой друг да има нещо да казва за Германия? Също така, според мен са много интересни други малки градчета в близост до Франкфурт, като Марбург или... Само да се сета как се казваше. Нищо не, няма значение. Като Марбург. Да, като Марбург, който всъщност е на около 2 часа с бързия влак от Франкфурт. Знам, че в нали, по-източните, не по-източните държави, но Германия, Белгия, Холандия те ползват градски транспорт и е доста чист и доста. Другото, което точно исках да се сета, беше за Хайдълберг, който е може би малко по-близо до Германия и всъщност Ани, която също е участвала в подкаст и Нове Кинт, е живяла за една година в Хайдълберг. Да ви питам, били ли сте, освен във Франция и в Германия, нали, в някои като по-топли държави на Европа? Примерно Португалия, Испания, да, Италия. Да, в Португалия аз съм била. Аз съм била и в Португалия, и в Испания. Да, аз съм била само в Испания. Ние сме правили с моето семейство като обиколка, която беше, че първо отидохме до Мадрид, оттам взехме влак и отидохме до Севиля и после взехме рентакар и отидохме до Лисабон, мисля. А това го правите самостоятелно или с... Да, не, ние сами си го организираме и имаме... Да. Всъщност ние много обичаме да правиме... Experience, такива. Да, такива пътувания, малко по-дълги много от страна до страна. А вие в Испания къде сте били? Аз съм била в Барселона. И аз съм била в Барселона. А някъде друга да освен Барселона, Мадрид, примерно? Не, аз съм правила тези обиколки, като съм била малка и не съм издържала. Та имам много хубави обичаи и танци. Да. О, да. Както и ястия. Да. Аз имам приятели от Испания и от Италия, но те в Испания приятелите ми живеят в Мадрид, а приятелите ми от Италия живеят в един град Болония, който много искам да посетя, който е много годин. В Испания всъщност ние бяхме отишли на едно вечерно представление на фламенко и беше много интересно преживяване. И също така не съм сигурна как се казваше техния традиционен инструмент, но отидохме и на представление, където те свириха. В Португалия обаче. Mm-hmm. Да. А били ли сте в Италия? Аз съм била като малка. А Маги, ти била ли си в Италия? Да, била съм в Италия, на ски в едно далечно село на име Доломитите. И там аз единствена от цялата група се престраши да пробвам охлюви с сос песто. И как беше? Ми, жила. не, вкусно. Пробвахме и еленско месо. О, аз знам, че е много вкусно там и крехко. Много вкусно, между другото. Но и пастата там е много вкусна. То Италия е държавата на пастата, ако не я правя добре. Там бяхме заедно с едни наши... Чакай, давайте се. Там бяхме заедно с едни наши приятели да караме ски. И аз карах с приятелят на майката на приятелката ми. Той беше обаче много бърз. И аз го изгубих на пистата. Нали всички знаем типичните испански и италиански ястия като пица, паста, паеля, всякакви язвам. Пробвали ли сте паеля? Аз съм пробвала, да. В едно градче на име... В Испания. Да, аз в Испания, в градче на име Толедо, което всъщност преди доста време е било столицата на Испания и то е много интересно, защото е супер мъничко и е само на каманяци нагоре надолу. Той се води като хълм и е много, много е сладко. Аз там пробвах паеля за първи път. Предполагам сте пробвали паеля в България, има голяма разлика, нали? Не, аз не съм и не смея, аз просто... В Виктория имаше паеля един път, има разлика определено. Да попитам Дара за Азия.
смисъл, понеже аз не съм била там и предполагам, вие не сте били срещи с Криси. Какво е в Азия? Да, ами това беше едно друго пътуване, което беше от държава в държава, като първо със самолет прелетяхме и отидохме в Хонг-Конг. От Хонг-Конг стояхме там известно време. Там е много интересно всъщност, защото има много високи сгради, е доста модерно. И всъщност нещо интересно, което научих е, че много от сградите там, понеже са високи и това е страна, в която има доста земетресения, отдолу в сградите, в основите, в много са направени като специални релси, с които сградите да са по-издръжливи на земетресения, което е интересно. А пък след Хонг-Конг отидохме в Токио, в Япония. Пак със самолет, но беше по-кратко, беше около 3 часа и половина. В Токио, Токио е един от големите центрове за почти всичко. Аз като бях, имаше много магазини, много пазари и много... много интересни неща. А кой ти хареса най-много от градовете в Азия? Които посети. Които съм посетила. Да. Ами, мисля, че най-специално ми беше в Токио, защото се чувствах много спокойно и беше много красиво, защото беше пролет и много от дърветата, от вишните. Да. Вече малко бяха увехнали някои, защото по принцип то е в началото на март, а ние отидохме в началото на април. А да, и освен с нудлите и сушито е много известно за цъфтящите вишни, което е много хубаво, че си го видяла. Сигурно е било интересно. Аз много бих искала да отида в Япония, тъй като искам да видя каква е разликата от българското суши тук, как го правят и в Япония. Да, за сушито, защото и аз много се вълнувах, понеже моята любима храна е суши. Там аз като го пробвах направо не можех да повярвам, защото аз всъщност го опитах в един традиционен пазар за риба и въобще морски ястия. И аз като го опитах, беше много по-различно. Не като от страна на приготвянето на ориза, ами на рибата, защото беше много по-дебело и по-крехко. Защото, по-истинска. Да, по-истинска, защото в България слагат, понеже е скъпа рибата, слагат един малък слой, там, примерно сьонга или рибатон. Не се усеща, и много да. Ориз, да, а там беше с едно дебело парче риба. И всъщност, както може би някои от вас знаете, в Япония, както много хора казват и смятат, основното ястие не е суши, а всъщност са различните видове нудли. Да. Оризови нудли, най-вече. Да. Последното място, на което бяхме, беше Киото. А до Киото стигнахме с бързият влак. Не, с автобус, извинете. С автобус. И беше на около 2 часа, не, 7 часа през нощта. И той, Киото също беше много интересно и много красиво заради много от храмовете и растенията. С това беше приключила нашата обиколка на Азия и тези три много интересни места за мен. Аз имам да разкажа за едно пътуване, което беше за една седмица в Египет. Вие помните, че отсъсах. Да. И беше много интересно. Правихме страшно много неща. На ден посещавахме по 2-3, как да го обяснам, не като... Забележителности. Да, забележителности. Бяхме в... видяхме сфинксове, видяхме пирамидите в Гиза, яздих камила в Сахара. Следва традиционни неща, да, за Египет. Да, има много традиционни ястия, които имената им са много трудни за помнене, но помниш доставките, има нещо като... Буквално си представете всички зърнени неща и нудли, всичко просто набутано в едно и е много интересно и готино. Каква беше забележителността, с която запомни това пътуване? Ами повечето хора от Египет, в смисъл, които са били в Египет, биха го запомнили с пирамидите, но честно казано, аз бих го запомнила с... всичките ми харесаха, но може би най-много ме впечатлиха долината на царете, където беше гробницата на Сети Първи, която е най-запазената гробница. И предполагам, знаете, че по гробниците се рисува с, нали, да, с боя, да, и такива неща. И там е като че ли просто са го рисували току-що, което е много интересно, защото е запазена от 3000 години и просто като влезеш вътре, не ти се излиза. Много е интересно. Усещаш магията. Да. Да, много, много хубаво. Да попитам за... Аз много бих искала да отида в Египет.
Египет, като разбрах за О, много, в смисъл, да, интересно е само, да, че има много потискащи сцени, много неприятни неща. Примерно валутата, с която можеш да, нали, да плащаш, е, в три вида можеш да плащаш с египетски лири, които са примерно 50 египетски лири са като 5 лева, нещо такова. А пък можеш да плащаш с евро, а най-евтиното, което можеш да плащаш, е с долари също. Също нещо, което забравих да кажа, е, че много се, трудно се оправяхме с сметките в Азия, защото всъщност на техните банкноти, слагат много нули отзад и трудно се оправя. А, да. Подобно е и в Египет, наистина. И парите им изглеждат доста мръсни, доли да са нови. Да попитам отделно за България, нашата родина. Нали, доста сте пътували, предполагам, Казанлък и други подобни места. Куприщица, да. Да запитам за кои, нали, така градове сте били? Или села? На Черноморието. И на Черноморието. Първо на Черноморието и после може да ми обясните за други по... Аз съм била в Бургас, тъй като моите... Баба и дядо са живеят там, и както и леля ми и другите ми братовчеди живеят в Бургас и често лято ходим там и посещаваме морето. Аз пък почти всяка година ходя в Приморско, един хотел Магнолиите, и там ходим на почивка с баба и дядо и карам уиндсърф. При нас не е нужда да плащаме пари за хотел, понеже приспивам при баба и дядо. Ехе! Да, да, Вера. Две в едно. А Дара, ти била ли си на българското Черноморие? Да, аз съм била и също така, освен в Бургас и в... Какво ти казвам? Приморско. Да, Приморско. Също така съм била няколко пъти в Лозенец, което е в близост. Да, Лозенец ли се казва? Да, Лозенец. И всъщност оттам като малка имам много спомени и като малка съм ходила повече там, но сега хода повече в Гърция. И... Да, относно така... Гърция може след малко да разкажем, да, но първо да си свършим да България. Там, във Варна, която е доста известна, били ли сте? Или никой, да, не? Аз не съм била във Варна. Аз щях да хода, но аз много искам да чакаха билетите. Ти, а ти ходила ли си във Варна? Не, просто имам един страшно добър. Щях да хода, но не успях. Никой не е ходил във Варна. Да, всички или Бургас, но пак е близо до Варна. Добре, може да ми разкажете за... Може да ми разкажете за някои други градове, които са били български. Или села. Започнахме с... Аз съм била в Казанлък. О, и аз. Да. А вие? Градът на розите така известен. Да. Всъщност аз съм била и също няколко пъти в Копривщица, защото мисля, че дядото на баща ми е живеел там и те много често ходили, съответно и мен много ме водеха. И да, но последно ходех като около 9 годишна. От много време не съм ходила. За последен път съм отидох на една много интересна забележителност, а именно каменните гъби. Това са скали, които сами са се оформили като гъби. А къде се намират? Близко до Кърджа. До Кърджа ли? Да. Аз имам да кажа само за Египет, за Казанлък. Много интересно, понеже тогава бях малка, не знам. Нали, не бях много малка, 8-9-10. И бяхме в Казанлък и беше много интересен град. Трябва да го посетите, ако не сте били. Някой друг има ли да каже нещо за България? Стигаме до извод, че като сме били по-малко, сме пътували повече в България. Да. А сега като сме по-зрели, научаваме повече неща за други страни. Отделно за нашата съседка Гърция, всички сме били там, нали? Да. И всички ходим на море! Да. Тази година планирате ли да ходите към Гърция? Тази година аз... На мен няма да ми се получи това, защото сме планирали други места, но вие... Аз може би ще ходя в Гърция, но от миналия път останах с лошо впечатление на плажа, понеже там има адски много пчели, мен ожили, по думи с ръката, но това е друг въпрос. Да. Давай. Има интересна храна. И морската много храна може би любима. Морската храна е много, да. Ето, какво друго да е? И там имаше един много интересен хотел, в който в градината им на хотела се разхождаха пълни на свобода. Какви? Пълни. Чух пълни. Пълни. Маги? Аз планирам тази година да ходя на един много известен остров, на име Лимнос. И там занимавам... Правим. Не, не, не. Карам се. Какво кажа занимание?
основното нещо, което се прави. Да, да, синоним на основното нещо, което се прави. Основното ни... Чакайте, спрете се малко. Значи какво? Основното нещо, което се прави там. Основното занимание, да. Типичното нещо, което се прави Да, ма типичното не занимание, типичното... За... И типичното за този... Добре. Типичното за Лимност е... Тихо. И типичното за този остров е да се кара сърф. Уиндсърф, кайтсърф или нормален сърф. Което е малко трудно, понеже няма вълни, но... Нищо. За Лимност, понеже аз и Маги сме били в Лимност и двете, а за Дара и Криси мисля, че предполагам не сте били. Ако съм била, съм била като малка и не съм сигурна, че помня. Аз не съм била в Лимност, но знам, че е много спокойно. Знаете ли, по-скоро можете ли да карате уиндсърф или кайтсърф? Карал съм някои лета като по-малка, но не го правя сега в лято. Всъщност Лимност е разделен на две части. Едната част е по-населена, доколкото другата не е чак толкова. И ние вместо да тръгнем от България направо към Лимност, нали, с самолет или с нещо друго. Или? Да, нещо такова. Първо отидохме до Кавала и оттам взехме... как се казваше? Фериботът. Да, фериботът, който стига за към 2 часа 3 до Лимус. И ние направихме по абсолютно същия начин и като пристигнахме, понеже ферибота може да качваш коли, взехме нашата кола и отидохме до хотел. Да. Ами Тасо, с колко хора са били на Тасо? Аз съм била в Тасо. Ние бяхме... Значи когато... Ние четирите. Тасо се мъжки остров. Чакайте. Не, Атон беше. И когато пристигнахме в Гърция, взехме един ферибот и отидохме за някъде към 2 часа до острова Тасос. А в Кипър били ли сте? Защото аз не съм. И аз не съм била. Значи трябва да отидем и да го посетим. А отделно друго за Гърция, освен в Лимнос, понеже ние ходим на каравана там, ние сме в трите ръкава Халкидики, ние сме на средния и там сме на каравана, нали? И е много забавно. В Халкидики всъщност много българи са започнали да ходят всяко лято. И стана малко пренаселено от България. Иначе, смисъл, понеже тогава бяхме на един къмпинг, на който аз ходя откакто съм съвсем малко, откакто се познавам, ходя там. Първоначално бяхме на бунгала, след това бяхме на каравани под найем и накрая си взехме наша каравана и си взехме място там. И не беше чак толкова пренаселен с българи, когато отидохме, но с времето почна да се препълва. И аз като малко, като ходих, нямаше чак толкова много. Да, сега е по... Като говорим за населени места, ние тази година, както и миналата, и по-миналата, и по-по-миналата, ходим на... в едно малко градче на име Микро. Там е много спокойно. В който има, може би, само 10 къщички, една от които е хотел и ние нощуваме. И а за Лимност забравих да добавя, само извинявай, Криси, че аз карам също сърф, кайтсърф, мисля да пробвам тази година. И ако искате и вие да карате сърф, е готино да посетите Лимност. И под сърф не си представите една дъска, на която да се метнете. Има много повече различни видове. Да. Като цяло, според мен е много хубаво да се пътува, защото разглеждаш различните страни и обичаите на другите държави, освен на нашата родина. И пробваш различни неща, защото могат да те, примерно, да направиш традиционното нещо на някоя държава, примерно каране на ски, спорт или друго нещо. Вау, скито! Не, примерно каране на ски, сърф и такива типични неща. Според мен... Най-големия плюс да се пътува е да се забавлява. Да, малко да разпочнеш, да си починеш. Друго. Да, и да срещнеш малко различни хора. Да отидеш някъде друга да е. С различни поведения, да си... различни характери. Всичко е доста по-различно от родината понякога. Както каза на един наш учител вчера, е, че повечето хора, когато искат да отидат в друга държава, искат да си почиват, а не да правят екскурзии. Според мен трябва да правиш точно обратното и когато си там, имаш възможност да посетиш дадени места, да го направиш. И защото можеш да си почиваш и в България. Да.
Освен ако не са на Бахамите. И като цяло, пътуването според мен е нещо много хубаво. На всички ни е приятно, всички обикаляме, всички ходим на различни места. Обичаме и продължаваме групи, да го правим. Обичаме семейство, приятели. Обичаме да се забавляваме на тези други. И само да пътуваш с приятели винаги е интересно, понеже виждаш нещо ново. И за мен целта на пътуването е да се откъснеш от ежедневието. Абсолютно. Добре. Довиждане! Това е от нас.